Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще правим класическа коледна визия, червено червило, очна линия и много красив прокат върху клепачите. Ако искате да видите как може да постигнете тази визия, продължете да гледате. Започвам с основата за грим и ще използвам ето тази основа на Smashbox, която е озаряваща основа за грим, понеже искам лицето да е супер хидратирано отдолу под фондютена и да прозира много красив блясък. Тази основа за грим има съвсем лек цвят и общо взето едни златни частички, които много добре озаряват кожата под фондютен. За фондютен ще нанеса ето този фондютен на Lancome. Това е Tinty Doll фондютена Ultra Wear. Този фондютен е покривен с сатиниран завършек тип кожа. Изключително издръжлив фондютен за специални поводи, за поводи, където искате да не ви мръдне грима и фондютенът ви да е супер издръжлив, то това е фондютенът, но понеже не е силно бляскав, заради това сложих и тази основа под грима, за да може да го направя да изглежда една идея по-бляскав. Този е в цвят 135N. Преливам го с четка на BK Beauty и Nikki La Rose в номер N17. Както виждате, този цвят на мен ми е прекалено тъмен в момента, но с цел поставям по-тъмен цвят, отколкото ми трябва, защото после ще използвам доста светъл коректор и ще подравним всичко. Ако поставя твърде светъл фондютен, ще изглеждам доста призрачно, понеже в момента съм много бяла. Заради това си поставям една идея по-тъмен фондютен. Нанасям го с потупващи движения, не го мажа, не го втривам в кожата, за да не разбутам грижата си за кожата отдолу, но този фондютен наистина стои невероятно върху кожата и изглежда абсолютно прекрасно на снимки. Няма никакви отблясъци, когато се снимате професионално с него или дори само с телефона. Просто изглежда невероятно и буквално изглежда се едно имате филтър на лицето. Този фондютен е подходящ, бих казал, за всички типове кожа. Според зависи как подготвите вашата кожа. Ако имате по-мазна кожа, използвайте една идея по-малко хидратиращи продукти. Ако имате много суха кожа, използвайте просто повече хидратиращи продукти и ще останете изключително доволни от този фондютен. След като вече съм нанесла фондютена, ще започна да втривам с четката по този начин, използвайки само ето тази част в края на лицето, т.е. по периферията и ето тук в косичката, за да няма супер бели черти, където започва косата. Следващия продукт, който ще използвам е ето този продукт на Huda Beauty. Това е коректор, който е в прасковен цвят. Това е Pink Pamelo е цвета. Ще го поставя само единствено в ето тази зона на очите, понеже имам доста сини и виолетови сенчици там, понеже не съм се наспала добре. Ще поставя съвсем малко от този продукт, за да мога да ги коригирам. И ще прелея продукта с четката на Hourglass за коректор. Сега продължавам с кремообразен бронзант. Ще използвам ето този кремообразен бронзант на Nude Sticks, който е в цвят Bondi Bell. Този бронзант е изключително кремообразен, изключително приятен цвят е, много лесно се нанася и много лесно се прилива. Ще си го взема по този начин с четка. Използвам четката на Morphe и Ariel. Това е A24, четката за фондютен. Това е невероятна четка. Ползваме за страшно много неща, не само за фондютен, за всякакви кремообразни продукти и за прахообразни продукти. Просто невероятна четка, супер е мека, супер високо качество е. Силно я препоръчвам. Ако успеете да намерите някъде налична, си я купувайте без да се замисляте. Не е твърде червен, нито твърде оранжев. Просто изглежда много добре и наистина прави кожата да изглежда все едно сте целунати от слънцето. Както виждате, буквално се прелива без никакво усилие. Ще нанеса от този продукт, освен по периферията тук на лицето, където нанесох, ще нанеса и под челюстта, за да мога и съвсем леко да скулптурирам с този продукт, понеже този продукт не е твърде топъл нюанс и може съвсем леко да се скулптурира и челюстта. Продължавам и с кремообразен руж и ще използвам ето този руж на Shiglam. Тези ружове на Shiglam са много хубави, независимо че са на доста ниски цени.
са наистина изключително добро качество. Супер неочаквано беше, аз бях убедена, че няма да ми харесат, но имам абсолютно всеки цвят и съм супер доволна. Те са с ето такъв апликатор тип гъбичка. Самата формула е супер издържлива, много лесно се прилива, супер добре се получават нещата. Днес ще използваме цвят Risky Business. Самият цвят е една идея по-телесен, леко червеникаво керамиден, не е супер натрапчив. Отново, както и бронзанта и ружа, не си го поставям директно върху лицето, ами ето тук на такава палитричка си поставям и си го преливам в четката и така ще го поставя на лицето. Ще го поставя с четката, която използвах за фондътен, като ще използвам съвсем лек натиск. Няма да натискам много, защото не искам да има супер много пигмент. Поставям с потупващи движения и поставям ружа тук високо към темето и няма да го поставям на самата бузка, ще я избягам и ще се кача буквално под очите. За този грим първо поставям кремообразни продукти с идеята, че правим все пак празничен грим и ако решите да си направите този грим за някой фирмен банкет или за някое просто коледно семейно събиране или с приятели, няма значение, и искате гримът ви да издържи много дълго време и също така си направите наистина невероятни снимки, то тази техника е перфектна за вас, защото когато правим първо поставяме кремообразни продукти и след това запечатваме грима с прахообразни такива, той издържа страшно дълго време и изглежда още по-красиво на снимки. Сега вече дойде време да сложим коректор и ще използваме този коректор на Huda Beauty, който е в цвят Cotton Candy. Защо сега поставям коректора? Не го поставих, когато поставих прасковения коригиращ продукт. Защото след като съм поставила абсолютно всички кремообразни продукти, бронзанти, ружове и така нататък, сега когато поставя коректора ще е много по-добре прелято заедно, а когато поставя първо коректора и след това другите продукти, рискувам да има ясна граница къде е коректора и къде съм поставила ружа и останалите продукти, а по този начин сега ще видите, че ще изглежда доста по-прелято. Поставям коректора в началото на окото и тук в края. Ще поставя и върху брадичката, горната устна, средата на челото, върху носът и съвсем леко ще премина и тук под челюстта. Поставям по-светъл коректор точно в тези зони, за да мога да просветля и всъщност да направя тези части на лицето ми да бъдат по-изпъкнали напред, а останалите части, които не са просветлени от коректора, да са по-затъмнени, леко като сянка, и по този начин всъщност правим лицето да е по-скулптурирано. Ще прелея коректора с любимата ми четка за преливане на коректор, ето тази на BK Beauty Nikki LaRose в номер N16. Ще започна да преливам с потупващи движения, като в никакъв случай няма да мажа, за да не разбутам продуктите, които сме поставили отдолу, и поставих в такава конфигурация коректора, защото не искам да има твърде много продукт. Както вече видяхте, сложихме коригиращ продукт и не смятам, че има нужда от страшно голямо количество коректор под очите, за да не станат тежки, да не се събере коректора толкова силно в финните линии. Сега вече, след като поставих коректора навсякъде, ще поставим и прахообразна пудра. Ще използвам ето тази пудра на Huda Beauty. Това е една от любимите ми пудри, невероятна пудра. Тя е в цвят Cherry Blossom. Цвета е леко розов, не изглежда буквално розово върху лицето, просто има съвсем леко тенък и много добре просветлява зоната под очите. Ще си взема от пудрата с четка и ще използвам четката на BK Beauty Nikki LaRose в номер N14. И веднага след това с потупващи движения запечатвам коректора на място. Ще поставя пудра на абсолютно всички места, на които поставих и коректора. Преминавам към прахообразен бронзант и ще използвам ето този бронзант на Dior. Това е Dior Forever Soft Bronze в цвят 03. Супер нежен бронзант, супер лека формула, изглежда по ето този начин. Като цяло цвета не е твърде топъл, нито твърде студен, нито е много червеникав, нито много оранжев. Изглежда наистина чудесно и много лесно се работи с него. Ще го нанеса с четка отново на BK Beauty Nikki LaRose в номер N15. Изтъпвам си излишния продукт и ще го нанеса на абсолютно същите места, на които нанесох и кремообразния бронзант.
Както виждате, отново го нанасям с потупващи движения. Това е движението, което най-много ще ме видите да използвам докато се гримирам, защото когато нанасяме продукти с потупващи движения, максимално избягваме възможността да разбутаме слоевете, които сме сложили отдолу. Ако търкаме много грубо кожата, тогава започва едно белене, започваме да си махаме фондютена и всички други продукти, които сме поставили отдолу, и просто кожата не изглежда толкова изгладена, колкото може да е, ако просто потупваме деликатно кожата. Може, ако видите, съвсем леко да преливате, но ако ще преливате с такива движения върху кожата, тогава хващате четката съвсем в край, за да няма силен натиск, и започвате съвсем леко да преливате, като едва докосвате кожата. Продължавам и с прахообразен руж. Ще използвам ето този руж на Dior. Това е невероятна серия на Dior, която е прекрасна за ежедневна употреба. Ако не обичате супер много пигментирани ружове, особено за начинаещи, този е прекрасен продукт. Една идея по-скъпичък е, но за мен си заслужава. Просто самата формула е много добра. Аз лично много ги харесвам. Този е в цвят 012 Rosewood. Ще използвам любимата ми четка за руж, която е на Morphe Ariel и е в номер A22. Тази четка има изключително движение в нея. Супер е рошавичка и супер лесно се нанася руж с нея. Ще си взема много малко от продукта, защото не искам да има много силен пигмент. Просто искам съвсем леко да фиксирам ружа, който поставихме преди това. Сега ще направя веждите си и ще използвам ето този молив на Benefit. Това е моливът Precisely My Brow. Той е с спули от едната страна и с много тънък и прецизен писец от другата страна. Изключително лесен е за употреба и за мен това е един от най-добрите моливи на пазара. Няма да ви показвам как правя веждите си. Аз имам микроблейдинг, съвсем леко ми се налага да си запълня веждите, така че правя веждите и се връщам обратно. Веждите са готови. Сега ще ги фиксирам с ето тази спирала на Benefit отново. Това е Benefit 24 Hour Brow Setter. Това за мен е най-добрият гел за вежди на пазара. Не съм използвала по-добър от този. Просто фиксираш веждите и веждите не мърдат буквално целия ден. Сега продължавам с очите. Ще стартираме с основата за сенки, която е ето тази основа на Urban Decay. Това е Eyeshadow Primer Potion. Тази основа за сенки си е класика като цяло от много години. Винаги съм я ползвала, страшно много хора я харесват. Кара сенките да издържат много дълго време. За сенките ще стартирам с ето тази палитра, която е на Наташа Денона, и това е Биба палитрата. Тя е с супер неутрални цветове вътре. Изключително високо качество на продуктите, ето така изглеждат. Просто Наташа Денона е марка, която ви гарантира абсолютно качество. Аз работя главно с техни продукти. Ще стартирам с ето такава голяма пукава четка. Това е Morphe Jaclyn Hill GH32. Ще си взема отново от пудрата на Huda Beauty и съвсем леко ще фиксирам просто клепача много деликатно, колкото да не е чак толкова лепкав, да остане някаква лепкавост, но да е една идея матирано, за да може сенките да се нанасят по-добре. Сега ще стартирам с ето такъв тип четка. Това е отново BK Beauty и Nikki La Rose в номер N13. Ще стартирам с ето този цвят Freckle, който е един много красив неутрален кафеникъв цвят. Перфектен е за подложка. Ще го нанеса с потупващи движения в сгъвката на окото. След като имам този цвят така грубо нанесен, ще си взема отново първата четка, която използвах да нанеса пудрата, и ще си взема ето този цвят Тъск, който е светъл бежов нюанс, и ще започна да преливам с кръгови движения по ръбовете на сянката, която поставих, за да мога да я смекчам. Сега ще използвам ето тази палитра отново на Наташа Денона, само че тази палитра се казва I Need a Nude. Цветовете вътре в тази палитра са изключително красиви, по-студени нюанси. Ще си взема една ето такава по-малка пухкава четка, която е на Lollipop Cosmetics. Не мога да кажа какъв номер, защото дръжката се е изтрила ужасно. И ще си взема цвета Fair. И ще го нанеса по целия клепач, една идея да просветля зоната. Сега ще нанеса черен молив в горната водна линия и ще използвам
ето този молив на Maybelline. Това е Maybelline Tattoo Liner в черния цвят 900 Deep Onyx. Сега ще поставя очна линия и ще използвам ето тази очна линия на марката Trina. Не съм я ползвала до сега, между другото това е първият път, който ще я ползвам, така че малко в момента сме положението е изгуби или спечели. Ето е и очната линия готова. Като цяло доста ми хареса очната линия, много е тъмна, много бързо изсъхва и изсъхва супер матирана. Просто беше една идея по-трудно да се работи с нея, защото когато се нанася доста течно и трябва да си малко по-прецизен, но пък за сметка на това доста добре стои за момента. Надявам се и да е издръжлива. Сега отново ще се върна в палитрата на Наташа Денона I Need a Nude и ще използвам четката, с която поставих светлия цвят върху клепача и ще си взема от цвета Sheen, който е изключително красив топер за очи. Няма силен пигмент, но има много красиви брокатени частици, които са в цвят прасковено шампанско и просто съвсем леко така ще мина по клепача, за да добавя просто блясък, да е една идея по-празнично. И с една малка прецизна четка, ето такава, от Morphe Jaclyn Hill, това е JH42, ще си взема от същия цвят и ще го нанеса както в началото на окото, ето тук, така и ето тук под веждата. На долните мигли няма да слагаме абсолютно нищо, ще ги оставим изцяло чисти. Сега ще извиям миглите си и ще поставя спирала, като ще използвам ето тази спирала на Maybelline Firework. За мен това е най-добрата спирала в дрогерията за момента. Много съм доволна от нея, изключително издръжлива и е много черна. Извивам миглите и слагам спирала и се връщам. Ето това е завършената визия на очите. Ако искате, може да сложите изкуствени мигли, както ви е комфортно на вас. Аз последно време не си слагам изкуствени мигли, така много повече ми харесва. Една идея по-изчистено стои и нищо не ми тежи на очите, не ми дразни. Ето това е завършената визия. Няма да слагаме спирала отдолу, както казах, отдолу под очите ще оставим абсолютно чисто. Сега ще завърша лицето, като ще поставя тази пудра на Hourglass, която е Lightning Powder Diffused Light е цвета. Това е пудра за лице, която е с една идея бляскави частички. Много добре ще хидратира. Ще поставя с четката, с която поставих руж от тази пудра тук директно върху бузите. На камерата няма да си проличи особено много какво прави всъщност тази пудра, но когато сте на естествена светлина, просто кожата изглежда супер естествено, се едно блести отвътре самата кожа. Просто направо прави кожата да изглежда невероятна. Сега ще сложа вече и хайлайтър, който е ето тази палитра на Dior Backstage. Това е в номер 001 Universal. Това е невероятна палитра за хайлайтър. За мен това е най-добрият хайлайтър, който съм използвала. Може да го направите много силен, но може да го направите и много лек. Отново ще използвам същата четка и ще си смеся ето тези два цвята. И ще нанеса отново ето тук, само че концентрирайки се на по-високите части на бузата. Преминаваме към червилото. Естествено ще правим класическо червено червило. Ще стартирам като ще очертая устните си с ето този молив на MAC, който е в цвят рубило. Очертах и запълних устните си с молива. Изцяло ги запълних, за да може молива да действа като подложка и общо взето да може максимално да издържи червилото. За червило ще използваме ето това течно матово червило на Dior, което е в цвят 666. Ето и как изглежда червилото вече нанесено. Това червило е супер комфортно върху устните, изобщо не ги изсушава, стои супер матирано и не оставя никакви отпечатъци, така че силно ви го препоръчвам. Завършваме този грим, като ще фиксираме лицето с спрея на Urban Decay All Nighter. Ето я и завършената ни визия.